Домино от моста е тук. Е, той тук също е тънко, на зале също да е тънко. Да, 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 супер, дайте ми за пространство малко. Ама идеята ми чаша мога да им вкарам перма, всичко е, брат. Краси. Дръпнаха те. Ама... Не ти, брат, не ти. Енкът не иска да се бият. Да, знам, ще се бият ли няма да се... Те са някой ще кажи... 6-1. Някой ще кажи сега... Ще ни паднат оверчарджи, ще ти дай да атакваме и ще минат тази. Остайте ги, махнете се от моста да дойдат насам, нека си минат през моста. Те после не могат да се изнесат от този мост. На широк сме вече, мое на широко да е. Да, те като на затиснат, ние накъде ще бягаме. Краси, те тук ще ни трябва ще ги оставим сега, така те ще натиснат и се чуем откъде бягаме. Ме. Това беше да, тия да го направим. Не, аз се върнете назад. Повече хора са, били ли ще да се бият или няма? А, ако искат да идват, мисля, че са 20 човека, ами... Да, да. Майкато. Не ги бе поправят. Те си тръгват, върват и назад. Тръгват. Идвайте след мен. Аре, атакато, да е. Ну, бъде. Не, те тук са още. Е, тук са, тук са, тук са. Айде, трябва ги хванем, брат. Не скачаме ли? Кой танка? Ми, та съм готов по принцип. 4-5. Стой, ти направи. Давай. О, мен ме рутнаха много стабилно. Мене са много хора. Много са, да, ами мога да ми минат. При мене. Тън. Имам 5 секунди, е. Топ. Айде, тук почти ги изпържих в момента. Тия деца на по-малко трябва да умрат малко. 4 секунди имам шилд. Един умре. На Митко го шилдвам. Задния, задния има един. Ооо! Не, не, не. Единствам. На хилъра съм. Умря още един. Има такос. Убих тя отзад, убих тя. Трябва на хил. Няма да бягат. Гон на един отзад. Трябва да стабилизираме. Няма да бягат тя. Канка гон. Митко, къде е? Лутвай, лутвай, Натали. Вики, лутвай тя назад. Гоним, гоним. Убих танка. Буквуци. Ей, тук бягат двама пред мери. Да, да, аз съм към Ивайли. Единия малтна обаче. Малко ми зум. Дай ба, майя кен, дай ба. Малко на хатка, малко. Той отпуснал бутуши и ще малтни. Айде, това 6 тройки тук на пинга, на 6 тройка един я. Ивай ли? Къде е? Прикъсна, е, не бежах го прикъсна. Windows. А, тук един бяга. Аз ще го ударя. Аз съм тук, бе. Давай, дай, би го тоя. Няма къде да бяга. Би го тоя, Роко. Дай, дай, тук на пинга. Аз го фащаме. Айде, 6-7 тройки, 6 тройки. Трябва да се върнете, защото ако слезат, ще го издем, слизат пак. Е, дърпайте назад, дърпайте назад. Ала ти да убим пиора, да го. Убийте го с га... шок, аз ще отивам да им помагам. Еми... Айде, че аз сега ще ги шилдвам, ще ги шилдвам. Що се шилдва? Връщате назад, бе! Айде, не мога да върнем назад, давай напред. Айде, да го ние трогава. Гоните 1-5, там че има 6 тройки, бе, човек. То са напълни. Пускам ви, Джуди. Пускам ви, Джуди. Няма да умрем тук. Хелър има при... не хелър. Не, бой, има... Тука на пинга. Идвам, идвам. Той е лагнал мега жесток, не знам какъв е това. Аз ти... Хелъра го убихме. Да, не, не, не. Как бяга? Хелъра е на мен. Берпауса го нето, той е най-бели от всички. Берпауса е тука. Тук на мен има... Тук има още един хилър на мене. Е, той са мадна е батя, бе. Добре, човек. Защо гоните някакви четворка? Абе, брат, стига ще крещава, човек. Стига, ма ни готова 6 тройки, бе. Какво толкова е станало, бе? Нищо и ставахме ги за някакви глупости. Идвам, Ивайли, идвам. Изсипахме ги, брат, няма смисъл да викаш. Изсипахме ги, може да го направим по-добре. Добре, чакай, какво си изсипал, брат, какво си изсипал? Минавам по мон, срещам, ако минава по дългия път. Да, аз минавам през центъра и отивам да чакам там. Как ще бързе толкова насам. Ако минават по дългия път, ще ги чакам. Кой жълта точка, притичай през това, а то уби някой. Ето го, тук един е на мен. И с 6 тройки коня, ето го. Използва си скила на коня. Тя ще го изприбара. Вие отзаде
Събрахте ли ги тя? И как ще го изпривариш? Да ами аз нищо не съм събирал, тук по файта някой лутва. Няма мога го изпривариш. Митко лутва някакви неща, май. Нищо не съм лутнал. Обаче чакам тук, ако